А какво значи една жена да обича себе си? Една жена. Според мен, да обича себе си, това значи да обръща внимание, да чува вътрешния си глас. За мен това е изключително важно. Вътрешния глас, като имам предвид интуицията. Да. Интуицията е най-силното и най-мощно средство и ориентир. Той е като един компас, поне за мен е така. И когато обръща внимание на себе си, първо дава допълнително заряд на себе си и кораж да изглежда добре, вътрешно и външно, и да излъчва тази красота и светлина от себе си. Абсолютно. Аз бих добавила и това да знае своите, да умее да поставя граници и да знае да казва не. Не, това е много ценно, защото много пъти не казваме не с цел, нали, страхуваме се да не би да ни отхвърлят, какво ще си кажат хората за нас и така пренебрегваме себе си. И да не нараняваме някой, и затова пак си примълчаваме. Да, но да кажем не е здравословно понякога и затова ви съветваме да го правим, да го правите всички. И това е осъзнатост, това е да чуваш и да осъзнаваш собствените си нужди и да си обърнеш внимание. Имаш нужда от време и почивка за себе си, да можеш да го кажеш, да изразиш тези свои потребности, да изразиш емоциите си. Това всичко е тази любов към себе си. Забелязал съм, че много жени поставят себе си като приоритет на последно място. Затова и започваме тази поредица от срещи. Това е просто първата, в която ние с Мария искаме да ви вдъхновим и да порисуваме заедно след малко, в която ще започнете да обръщате внимание на себе си, на своята женска енергия, защото когато ние сме в женската си енергия, животът е по съвсем друг начин. Ние сме други, ние сме... Аз искам да бъда по-често примера на хората, защото аз самата претърпях много голяма промяна и се усещам по различен начин, въпреки че аз също имам да работя по женската си енергия, но тук вече става въпрос за осъзнато да работим по женската си енергия, осъзнато да творим живота си. И като казахме женска енергия, аз искам даже, ако имате въпроси към дами, вие изглеждате чудесно, много сте свежи и вдъхновени. Благодаря ви много. Наистина, това, което правим, мисля, че то ни личи. Ще кажем малко повече наистина за това вдъхновение. Защото то но нашето вдъхновение и нашата мотивация да правим тези неща идва от някъде другаде. Тя се е събудила от някъде другаде. И искам да запитам тебе, какво според теб е женската? Какво е женска енергия? И можем ли да живеем в нея? И лесно ли е? Можем ли? Как се случват неща? Мисля, че всеки има в себе си както женска енергия, така и мъжка енергия. Може да бъдем в женска енергия, но може да бъдем в мъжка енергия. И това, което забелязвах, е, че най-вероятно аз си стоя повече в мъжка енергия. Но когато започнах да балансирам едната и другата, наистина света изглежда по друг начин. За мен женската енергия това е нежност, креативност, интуитивност, лекота, приемащата енергия, която приемайки отдава по друг начин, през една вътрешна трансформация. И преди малко се сетих, че ние като жени, особено като майки, винаги поставяме себе си след децата и семейството. Но по този начин разбрах, че не може да сме на 100% полезни за тях. Да. Защото когато поставим другите пред нас, ние оставяме на заден план, отдаваме толкова много енергия, която не може да си върнем и съответно не сме полезни и нямаме тази вътрешна сила, която да ни държи. Затова, моля, придържайте се първо към себе си.
Ами да, той като да даваш, той даваш на тях и всъщност очакваш нещо да ти върнат, а пък те си вземат тази любов, вземат си тяхното и си отиват. Докато ние трябва да си бъдем един резервуар. Да, ние резервуар и да се напълваме с любов. Ние имаме много видове любов, които можем да си даваме, които през живота ни идват в нашия живот, нали, идват като източници на любов. Любов от партньора, от децата, от родители, от колеги, от приятели, природата, да, даже в тези моменти. Животни. И много. Но това, което може да ни помогне да влезем в женската си енергия, е и това усещане и да се запитаме какво ни вдъхновява, какво ни кара да се чувстваме живи, какво ни кара да се чувстваме така естествени, все едно сме си в нашия поток. И точно тук искам да кажа какво нас ни вдъхновява, поне мен ме вдъхновява последните 4-5 години, може би. И съм изключително щастлива, че съм в това поле и се занимавам с това, което правя. Това е нейрографика и рисуването. Това е нещо, което ме вдъхновява, което ми дава сили, което ми дава... То беше спътника в моята промяна. И тя се случи по възможно най-добрия начин, защото всичко се интегрира красиво и стана това, което стана. Сетих се. Живота е приказка с цветове. Да. А тези цветове идват и от рисунките, които ние си слагаме. Абсолютно. Съответно, ние си режисираме целия филм, целия живот. Ние сме главните герои в него. И всяка една наша рисунка нейрографична влияе единствено само на нас. Другите само може да й се радват. Но тя си е нашата енергия, интегрирана в листа. Това, което най-много ме сближи с Мария, с тебе, е именно любовта към нейрографика, защото нейрографика, тя ни променя, тя ни дава много и наистина видяли сме смисъла, стойността, ценността на това, което правим и искаме да го предадем на всички вас. Аз съм завършил инструктор, преподавател по Богопан и се занимавам с именно, помагам на жените да намерят силите, енергията, вдъхновението си и да продължат напред, да създадат своя красив живот. Мария сега започва в инструкторски курс и ще бъде скоро съвсем така сертифициран, успешен и целенасочен инструктор по нейрографика. Поредна моя мечта, която се сбъдва много лесно, с лекота, с много рисунки, 2 години рисуване, пълната трансформация. Добре. Така. Може ли има ли външни признаци или някакви признаци, когато женската енергия е блокирана? Да. Мисля, че когато минем в режим контрол, като жена истинска, която иска да контролира цялата ситуация, иска да контролира семейството, работата, всичко, ако може в този свят. Контрола идва от страха. И когато сме в това състояние и се усетим, че започваме да контролираме, съответно за него стои страх, това значи, че със сигурност значи, че ни липсва тази енергия. Ние започваме да ставаме по-агресивни, да искаме да се доказваме и да се справяме с абсолютно всичко в този живот. И така отнемаме пък възможността на мъжете да се докажат. Като кажем сама ще се справя. Сама. Всяка жена може сама. Но е хубаво пък да изпадне в онази друга. Това не е за мен. Да. Може да дадем шанс на мъжката страна да го свърши. Има ли момент в твоя живот, когато се чувства с най-много блокирана женска енергия? И как се чувстваш и ти тогава? Е такъв момент и най-интересното е, че този момент е бил след 2 ми раждания. Точно тогава, когато трябва да бъда най-женствена, тогава, когато трябва да покажа майчинските си инстинкти в майчинство, се чувствах абсолютно блокирана, не се харесвах. Съответно, то става пълна трансформация в физическото тяло и в менталното тяло. Започват да бушуват хормони, да се нагласят. Точно това е момента, в който много жени изпадат в тази следродилна депресия, за която се говори. Тогава имат абсолютно изчерпана на 100% бих казала енергия. Това да стават на 24 часа да са разположение на бебето.
нали, да стават, да го хранят, да го преобличат, да го сменят. Точно в този момент, когато уж сме най-много жени, аз усещах, че не съм. Искам да попитам и някой от нашите дами. Дали чувства себе си, че женската енергия е блокирана в момента и как се проявява? Как се проявява това? Да. Тази липса. Какво ти помогна тогава да се справиш? Това, което най-много ми помогна е, че много добра приятелка, съученичка ми каза: Мария, ела с мен на йога. И това вече промени абсолютно всичко. Аз започнах да се чувствам по-енергична, по-силна, по-ентусиазирана, напълнена с много, много, много енергия и това ми даваше щастие, вътрешно щастие. И съответно започнах да се смея повече, а това допълваше изцяло повдигането на тази женска енергия. Определено йогата промени много, много. До ден днешен си правя йога, това са повече от 15 години и всеки ден, дори малка практика, 5 минути, 10 минути, няма значение колкото си определя, но всеки ден има практика. Йога, дишането помага супер много. Дишането много нормализира, балансира, хармонизира. Така че всеки, който пожелае, може да изпробва. Има толкова много практики в интернет пространството, може да пробва и сам да се увери каква е разликата, когато започне да диша бавно, дълбоко и да издиша бавно и дълбоко. Просто е вълшебство. Да, защото ние бързаме все на някъде и дишаме много плитко. Да. Можем да направим по-нататък и среща и да се запишем няколко видеа с такива дихателни практики, което мисля, че е много полезно. Ако ви е интересно, можем да споделим. А също и различни други практики ще има тук споделени. Така. А при тебе как е? При мен сега, като се замислих, аз бях много в мъжката енергия и сега все още съм, обаче сега вече целенасочено влизам в женската енергия. И нещо, което си поставих да правя, едно от нещата е нещо, което всъщност ме изкара от мъжката енергия, беше рисуването. То е всъщност творчеството, то много помага да излезем от мъжката енергия и това беше нейрографика за мен. А ти как разбра, че влизаш вече в женската енергия? За рефлексия? Рефлексия. Това, което ни научи нейрографика ни учи на рефлексия, наистина наблюдаваме. Тогава си влезнах в тази рефлексия, наблюдавах как се чувствам, каква храна имам нужда. Започнах дори негативни хора и ситуации започнаха да излизат от моя живот, точно тогава и напуснах работа. И в един момент се зачудих как ще се оправям без сигурната работа, сигурния доход и без всички тези сигурности в чужбина с Силвия. Нещата се получаваха с лекота. Въпреки... А Силвия? И Силвия, и тя си влиза леко. Да, Силвия е моята дъщеря, извинявам се, тези, които не я познават. Обожавам Силвия, даже и камерата падна. Енергията е много. Да, енергията ни е много голяма, много силна и любовта ни е много голяма една към друга. Наистина, тази любов, която аз започнах да развивам към себе си и женствеността, дори промени отношението на дъщеря ми към мен самата и ни сближи изключително много. Така че, и защото аз започнах да поставям себе си на първо място. Преди това много често жените започваме да изпадаме в позиция на жертва. Аз правя за децата това и вменяваме някакво чувство за вина на децата си. И те израстват с 1000 травми, които им налагат. Ние сме ги създали. Да. А мислиш ли в този ред на мисли, че трябва да се направи сепарация с децата? Да, задължително се прави, защото особено когато родителя, когато има някакви такива различни, как да кажа, примерно аз сама отгледах, кажи речи, дъщеря си и това прави много силна връзката. И в един момент дори тя взема енергийно позицията на партньор. Нали? Тя е партньора в моя живот. И
И тогава при нас се обърква системата. Тя трябва да се бъде, тя е детето, аз съм майката. Родител. Да, съм майката, родителя, аз съм по-голямата. Затова е хубаво да се правят такива сепарации. Те могат да бъдат направени с различни други практики. Но и нейрографика също нейрографика свършва тази работа. Да. И също така, тук има хубави коментари, супер много сте, така, извинете, една жена би трябвало да обръща внимание на себе си. Под внимание разберете дори веднъж в месеца да отиде на маникюр, фризьор, масаж, 3 неща, които на мен ми влияят много. И ме връща в женската енергия. Да, абсолютно. Абсолютно. Ако може да включите и по един масаж, по-редовно ще е още по-релаксиращо. Да, абсолютно. Дори малките неща, които правим, дори чаша чай да седнеш за 10 минутки да се изпиеш с удоволствие и си кажеш, това моето време е книгата. Мисля, че това дава душевното. Душевното, да. Защото не всичко е материално. Даже сега ми идва да споделим информация след като приключим. 10 начина да активираме женската си енергия, които не ни струват нищо. Супер! Мисля, че ще е полезна за всички. Дали? Да, които не ни струват нищо. Ще си го запиша, просто така ми дойде. Защото всички си мислим, че да сме в женската си енергия много пъти. Нали, ето масажи, маникюри, нали, някакви процедури, за да сме в женска. Дори шопинг терапията. Абсолютно, това пък е. Не е в женска енергия за мен. Но сега ще си го запиша и ще ми е интересно дали бихте искали да видите такъв списък. Само да си го запиша. Да. Тази активация на женската енергия наистина много помага. Помага и за връзката ни с децата, за връзката ни с партньора до нас, защото той вижда вече една друга личност. Той не се бори с нас, като и ние с него, да. А става съвсем различно. Взаимно допълване. И Ини-ян, какво е? Да, Ини-ян става. Така, много хубаво си водим разговора, обаче ми е интересно нашите зрители. Дали искат да преминем към рисуване? Сигурно, обаче дали имате въпроси към нас относно женската енергия и относно нещо, което така, темата за 8 март, празника, жените искат да попитат, или имат някакви, предизвикателства да бъдат в женската си енергия. Не сме експерти по женска енергия, обаче работим в тази насока. Споделяйте. Нещо, което така гледайки себе си мога да кажа, е този червен цвят. Изключително много. Нетипично. Изключително много помага да се почувствам в женска енергия. Аз си бях тръгнала да казвам какво правя за женската си енергия. Нещо, което сега го правя, е обличането на рокли. Това е нещо, което ни вкарва в женската енергия. Следващата стъпка при мен. Да, рокли. Ето ногтите са червени. Предизвикваш се. Предизвиквам се, да. Сега е хубаво да носим, някои казват, че е хубаво да носим цветове. Аз пък го казвам, че е хубаво да носиш цвета, който си го чувстваш за себе си, както се чувстваш добре. Кога ще се смени цвета? Може би на пролет. Сега е момента. За момента така ми е добре. Но пък обличам рокли, все повече ходя на токчета и наистина си позволявам да потърся помощ, когато ми е необходимо. А чувстваш ли се, тръгвайки с токчета и с рокли, по-женствено? Много ми хареса. Мислиш ли, че се залепват така погледи около тебе? Да. Аз защото ги видях. Аз не. Затова винаги трябва да се снимам по една приятелка с нас на шопинг. Може и приятно. На шопинг, за да видим. Добре. Готини и прекрасни дами. Сигурно вече ви се рисува. Говорим си половин час. Да вземем да порисуваме. Все пак с нейрографика се занимаваме. Да, все пак се занимаваме с нейрографика. Все пак... Какъв съвет би дала на жените, които ни гледат и които искат да развиват? Защото вярвам, че колкото и да сме осъзнати, ето и аз и ти работим по себе си, но колкото и да сме осъзнати,
Имаме нужда да доразвиваме тази женска енергия. Аз знам, развивам я, работя в тази посока, обаче от време на време наистина влизам в мъжката енергия, чисто като всичките неща, които искам да случа. Но как да бъдем повече в женската енергия? Това, което ми идва първосигнално е по-често да рефлектираме. По-често да спрем за секунди и да кажем аз как се чувствам в момента. Усещам ли сърчицето си? Как дишам? Плитко, дълбоко, бавно, бързо. Спирайки шума, външния шум и обръщайки се навътре, вече ние си даваме това внимание. И минавайки в това състояние на, както е модерно да се казва, тук и сега, може да си зададем въпроса, а моята душичка какво иска точно в този момент? Добре, стана време за обед, примерно. Аз какво искам да ям? Не какво има. Аз какво искам да ям точно в този момент? Сутрин ставайки, аз какво искам днес да облича? Не това, което приготвихме от вечерта. Това ще ми дава ли щастие? Ще ми носи ли цвета на тази риза, рокля, пола? Ще ми дава ли допълнителна енергия за целия ден, който да ме държи? Да. Мисля, че това рефлектиране, как се чувствам, как усещам тялото си, усещайки го, вече отвътре идва това искам, това не искам, това е полезно, това не е полезно за мен. И тук се сещам и за практика от K-Power, която просто заставам и питам това за мен ли е или не е за мен. Напред-назад тялото реагира, винаги реагира. Така че това е толкова бърза и безопасна техника, ако ние сами не можем да вземем решение. Една жена не може да взима лесно решение. Ние сме. Преди аз много категорично не ми трябва много време, но съм забелязала, че една жена трудно взима решение. Искам сякаш да мине през целия списък. Това за другите добре, за мен добре ли е? Как ще кажат тези? Как ще казвам тези? Тук ми идва да слушаме интуицията си преди всичко и да слушаме онази вътрешна мъдрост, която е в нас. Мария Янкова казва, за мен, освен практиките йога и други, е важно един мъж как се активира в женска енергия. Когато той е повече в мъжката енергия, тогава успява да активира жената. Напълно съм съгласна с Мария. Роси Пеева пише, за мен 8 март си остава празника на мама, разбира се, мама да е жива и здрава. За мен женската енергия е енергия на любовта. Винаги. И създателката. Да, твореца, създателката. И Мира казва, да, роклите веднага ме променят. Абсолютно. Роклите променят. Мария и тебе с рокля следващия път. Скоро време, да. С рокля, женска енергия. Носете повече рокля, бъдете женствени. Ще се сещам се нещо. Дали жените си задават въпроса колко са значими за целия свят? Не. Я да питам, задавате ли си въпроса и всъщност знаете ли колко сте значими? Това наистина много. Ако ние не сме майки, дали ще съществува този свят? Дали ще продължава да го има? Ние сме продължение на човешкия род. Да. Благодарение на нас и нашите партньори. Да, но преди всичко това, което прави жената, човешкия живот, който износва. Давате ли се сметка колко сте значими, мили дами? Дори и в ролята си само на майки, колко много целият ни свет няма да съществува без нас. Да? И затова ще си рисуваме кръпчета като жени. Да, ще си влезне. Той е символ и на майчинството. Да. Да започнем с едно кръпче. Ние ще се започнем направо с рисунката, мислех, че има. Ние ще се започнем с рисунката. Обаче все пак ми се иска да има една хубава активация, за да видим коя как ще се изненада. Добре. Как ще се изненадам, защото ние си говорим тук хубаво, обаче нашите дами само слушат днеска. И да видим как ще ги изненадаме и ще се изненадат с това рисуване, което ще им направим днес. За това вземете си лист и химикал и не чакаме, все още чакаме отговорите. Ви, дали знаете колко сте значими и велики в този живот? Великата майка. И гответе си листи, химикали и маркери. За да започнем нашето рисуване. Имаш ли... 2 минути активация? Да. Тема?
Днескашна дата изписваме. Много благодаря. Благодаря на прекрасната ми дъщеря, която няма как да се включи да ни пише, обаче каза, че много ни се кефи в момента. Благодаря. Благодарим, Силвия. Благодарим на всички, които сте наистина с нас в това поле. И вярвам, че женската ни енергия е много силна и силата ни идва още повече, когато сме обединени. Абсолютно. В женски общности, групи за подкрепа, споделяне, помощ, творчество, каквито искате ги кажете тези групи, но жените заедно сме много силни и можем да постигнем много. Бях чувала, след малко ще прочета и коментарите, много ми харесва, бях чувала един израз, че две жени се комбинират, единствено ако трябва да застанат срещу трета. И ми стана тъжно, това беше преди много години, но виждам как в момента жените можем да се обединяваме и да постигаме много. И това е нашата сила в момента, тези групи, тези общности, които си създаваме. И всичко това, което можем да си даваме. Сякаш се допълваме. Да. И си даваме коража да продължаваме напред и да творим този свят по-добър, по-красив, по-цветен. По-цветен? Са такива цветни. Днеска сме в монохром, но това е като старт за пролета. Виж сега, то за да изпъкне. Ние сме толкова цветни личности. Ние сме много цветни. Аз за първи път слагам черно. Аз изпъквам на черното, но ние сме толкова цветни, че в момента така леко, за да изглежда. Да. Но ако ви харесваме, ако ви харесва и тази енергия, ще правим повече такива излизания. Много красиви коментари излизат. Да, Мира казва, жената е призвана да ражда добри хора. Първа стъпка към промяна на света. Чудесно. Да, точно. Не ни остава време да се замислим за важността си. Важни сме. Давайте си време. Ценете го това, че този живот сте родени жена и бъдеща майка или настояща, но това е отговорност. И то много голямо. Да. Веселина пише, като един егоист, аз го знам, но много обичам да ми бъде напомнено честичко. Напомняме ми го! Вие сте значими. Днес по време на рисуване през метода нейрографика осъзнах силата на женската енергия. Супер! Абсолютно. Няма друга такава сила в света. Ние сме уникални, момичета. Ние сме просто идваме като атомни електроцентрали, които могат да създадат много енергия, много преживявания, могат да дадат както енергия, обаче могат и да сринат всичко. Абсолютно. И себе си също. Ако натиснеш погрешния бутон. И ние имаме женска общност и е прекрасна енергията между нас, общуването и това, което правим. Чудесно! Нека да има повече такива общности, за да творим. Сега искам да сложа и да започнем да рисуваме. Така че искам да настроя листа. А като тема ще запишем. А като тема как ще? Я кажи, как предлагаш да си я кръстим ти? Може би хармонизиране. Хармония? Или женска енергия? Може и една дума. Енергия. Енергия. Енергията на жената. Да, why not? Енергия. Съгласна. Не. Аз искам да бъдем конкретни. Женска енергия. Защото енергия може да си привлече всякаква. А тук искам точно тази женска енергия. Мекотата. Добре. Този ден ни поддава и подсилва. Това е в целия свят се празнува днескашния ден на майката. Така че може да използваме тази групова енергия от всички, които празнуват днеска. Да. И да я интегрираме в рисунката. Абсолютно. Женска енергия. Пишем? Женска енергия. Добре, готови ли сте да рисуваме? Маркерче, да си направя активацията. Може ли да дадеш и един таймер? Не, аз си взех таймер. Чего е там? Добре, ето. 2 минути. Трябва ли един пясъчен часовник? Ето, виж сега, мене може да ме изненадат нещата.
Всичко, т.е. Всичко, техники и що технологии, техники, да се да. справим малко време. Сега само да го Търпение. открия. Къде е таймера? Къде е часовника? Сега, извинете. Има ли нещо, което не казахме днес? Което искаш да кажем на жените? Сигурно ще има нещо. Мога да се обърна назад във времето и да използваме архетипите. Да. Тези, които са нашия пример дори за женска енергия. И тук ми идва така първото нещо, което ми изниква е Афродита. Mm-hmm. Афродита като мощно въплъщение на тази женска енергия. Клеопатра. Абсолютно. Красота, която си дава на себе си време и се зарежда. Знае как да се зарежда. Mm-hmm. Тази вана с мляко, с грижата, да. Маслата, които са етерични, ароматни. Няма как да не се прехвърли от другата страна. Uh-huh. Давайки на себе си, всички получават около нея. И тя сияе. Абсолютно. Даже сега, като каза Афродита, се замислих, че аз точно на острова на Афродита беше моята трансформация. Да. И там, аз всъщност преди И аз сега кажете дали се чуваме и как се чуваме. Изглежда камерата работи там, да видим какво ще се случи с нашия запис накрая. Но Мария, ви ще си направим втора среща. Дубъл. Втори дубъл, друг ден. Ама не, друга тема, друг ден, втори дубъл. Да. Добре. Сега? Да, чува се. Вече, добре. Нищо се. Окей, значи казаха, има 3 окей. Така, исках да кажа за Афродита. Мощно въплъщение на женска енергия. Афродита е мощно въплъщение на женската енергия и моята най-силна трансформация беше когато отидах да живея на острова на Афродита, Кипър. И там наистина местата са супер енергийни, морето много. Има, с забавени идват неща, извинете мили дами, тъй като при нас като съобщение идват с леко забавене. Надявам се да се чуваме. Оле. Добре. Изключи звука. Кой звук се изключи? Чакай, сега ще пише. Извинете.
Дали го изпратих? Не. Добре. Моля. Всичко е окей? Всичко е окей. Добре, радвам се. Прекрасно. Не мога да повярвам, че стартира тази женска рубрика по време на ретроградна Венера. Тя се проявява ретроградната Венера. Спира ми звука. Да. Да, ето, предизвикателствата са много. Добре. Ама ние няма да и се даваме. Не. Ето. Така че не знам докъде ще стигнем. Имам големи идеи. Надявам се всички вие, които сте в това поле, да помагате да осъществяваме тези идеи и да споделяте от какво имате нужда. Много ми се иска да има пространство, в което да си общуваме и ще измисля как да бъде организирано то. Едно от нещата е да качим този запис. Ще го кача в Patreon и там ще си остане за нас. Като там ще бъде създадена, може би, тази общност. Аз така го виждам за момента. Ще използваме технологиите, това, което ни дават 21 век, с всичките тези възможности онлайн, екстри, да, за да създадем тази общност, за да се развиваме, за да си помагаме с различни практики и техники, които са ни налични. Така, нещо, което ми дойде е 10 места, в които да посетя, които да развият женската ми енергия, докосвайки се до архетипа. Защото не знам дали ви е известно, но ние сме в определени архетипи. Архетип, любовница, момиченце, домакиня и кралица. Това са 4 основни архетипа. Виждали сме ги и в Секса и града. Забравих името. Там са тези. Който обича да гледа сериали и знае. Това е една от малките, които гледам. Но там има тези архетипи. И когато ние посещаваме такива места, ние се свързваме. Това, ако някой гледа, ако някой знае пирамида на мисленето, там го има. Там има, защото ние сме част от тези архетипи и митове и ние можем да ги подсилим. Ние може съзнателно да работим и посещавайки тези места, може да ни помогне. Това е също нещо, което може да отбележим, да архетипираме и влизаме в тази... Чудесно. Така, и сега обръщаме камерите. Ако няма звук, моля дайте сигнал и започваме рисуване. Да, супер. Ето ни, аз само ще си обърна камерата, защото тя падна няколко пъти. Така ли беше? Защо ми е огледално? Веси, ретроградната Венера наистина просто си се базика с мен днеска. Много яко. И като обратно, то ще е към тях. То ще е към тях, да. Да, обратно. Не знам как да го завъртя вече, но... Добре. Да, обратно е. Ще сложа тебе на голям екран, защото ти се виждаш по-добре. Добре, няма. Аз ще съм си на екран. Съжалявам. Така, по някаква причина камерата е... активация може да си обърнеш. Да, ще пробвам да... Добре, ще пробвам да обърна. Все пак може да се справим с всичко. Да. Моля за разбиращите от ретроградни планети и така нататък да ми пишат как да се справяме с такива предизвикателства по ретроградност. Ти си добре. Аз съм че... Не съм. Всичко е точно. Не бе. Добре, както и да е. Добре, значи... Дата, тема, женска енергия. Аз си пиша... Да, то датата е женска енергия. Това е моята тема. Хубаво е, когато рисуваме, да... Рисуваме с лявата ръка. Още едно предизвикателство. Да. Това е живото предаване. Първа среща. Мария, това ще бъде запомнящата се среща. В един момент ще си гледаме и ще се радваме на първите изяви. Първата целувка. Да. Тя се помни винаги. Добре. Така, женска енергия. И си започваме нашата активация. Слагам таймер 2 минути. Пишете всички думи, изрази, които ви дойдат на ум, свързани с женската. Някой също каза да рисувам с лявата ръка. Добре, ще се пробвам. Може би да излезе нещо по-интересно, но активацията няма как... 2 минути няма да изписеш доста думи. Добре.
Влязахте в женската енергия, имате нужда от помощ. Ами приемаме помощ, който иска да ни помага. Добре, 2 минути, започваме да пишем сега. Старт. И може да си допишете последната думичка. Направихме ги 2 минутки. Да, знам. Получихме помощ. Ето, получихме и помощ. Така, си направим ли? Нарочно решихме да рисуваме двете заедно, именно защото е много вдъхновяващо, когато видиш двама творци с различен почерк, различен стил, различни усещания да творят. И даже ако мога, бих направил групово рисуване, всяка да си пусне камерите, това е много трудно изпълнимо. Но може, да. Така, и нека да си направим една цветна композиция, леко да се настроим. Вземете маркерите и отцветете онези думи, които наистина са по-емоционално заредени за вас. И докато ги отцветявате, искам да се запитате нещо. Кое ви направи впечатление в тези думи и какво ще си вземете? Какво е осъзнаването, което си вземате на този етап от вашето рисуване? От вашето рисуване. Да, от началото на нашето рисуване. За мен нещо, което излезна, е благодарност. Да изпитвам благодарност към себе си. Дори, защото много пъти влизам в режим, аз трябва да заслужа почивката, трябва да заслужа да си подаря нещо, да направя нещо за себе си, но всъщност самия факт, че, както казахме, не си даваме сметка колко ценни сме като жени, като майки, като създателки и не го осъзнаваме, не си го... И ако само това знаем, ако само това как да кажа, допълниме, ако само вложим това си усещане, колко сме ценни, нежни, колко сме изобилни. От да си гледам как маркера се разтекава, той е чисто нов. Да, и това е много, много интересно. Дава повече синия цвят. Да. Това ми е любим цвят на мен. Синята, водата. Да. И това, което аз съм пък забелязала, когато правя тази цветна композиция, че думичките, които отцветявам в един и същи цвят, толкова много се допълват. Не знам дали сте обърнали внимание.
Но, примерно, любов, сърце, вдъхновителка, подкрепа, да, разбира се. И магнетичност, сами в розово. То не е случайно. Значи, минавайки през сърцето, любовта вдъхновява, подкрепя и дава тази магнетичност на човека. И това съм го забелязала в активацията. Думичките, които ги отцветявам, ето сега радост веднага дойде в жълтия цвят. Харизмата също. Значи ние даваме тази енергия през цветовете и още в самата активация. И ни напълни с... Ето прави камерата. Говори. Супер. Прекрасно. Добре? Да. Извинявай, прекъснах ли те? Не. Да. Може да започваме с композицията. Да. Нямам търпение. Да, тази благодарност просто искам аз за себе си искам да бъда по-благодарна към себе си, да си давам наистина, да си давам едно браво и благодаря на себе си. Именно за това, което съм. И откъде ще започнем нашата композиция? Тъй като искаме да засилим женската си енергия, искаме да развием в бъдеще. И това, което ще направим направете си, аз ще рисувам нарочно по хоризонталата на листа и ще направим една координата. Ето на такова горе-долу разстояние си направете тази хоризонтална линия и малко по-нагоре ще си отбележите вертикална линия. Като това тук е днешния ден. И усетете колко голяма, вашата женственост в момента. Усетете я, дали се чувствате примерно на 100%, дали се чувствате по-малко женствени в момента, защото сте влезнали в мъжката енергия. Как чувствате своята женска енергия? И ето тук си изберете, направете такова едно кръгче, да изчакаме Мария, което е вашето състояние в момента, като жени. За мен то е... Чувствам си го, но бих работила още. То е някъде ето такова кръгче. Усетете го това кръгче. Дори може да пуснете леко линии вътре. Почувствайте го. Тук някаква пеперуда ми се образува на мене. С какво е свързваш тази пеперуда? С промяна. И сега настоящия момент, да, и настоящия момент изисква промяна. Нещо да променя, нещо да осмисля. Промяна на... Какво? Въпрос на гледна точка. Въпрос, да, за себе си. Аз мисля, че усещам какво искам да променя. Окръглете си, повзаимодействайте. Усещам, че искам веднага да окръглям. Аз също окръглям веднага, да. Изглаждаме, изчистваме, пренареждаме. И докато го правим, се забавляваме. Абсолютно. Дишайте и пийте вода. Ако имате някакви осъзнавания... приемане, всичко. Приемане, да. Има приемане. Трябва да имаме приемане към себе си, преди всичко. За това започваме от себе си. Да. И това, което искам обаче да се замислите, по тази вертикала, какъв е периода, за който искате да разгледате и да разгледаме всъщност тази наша женска енергия. Нещо, което аз така... Да я проследяваме. Да проследяваме, да, по-скоро. Бих искала да обърна за себе си, да проследя в рамките на максимум следващите 6 месеца. Като аз няма да развия за 6 месеца, но аз искам наистина да правя целенасочени действия тези 6 месеца, да ги наблюдавам осъзнато, да си ги поставя като задачи, но това няма да спре след 6 месеца. Когато вече веднъж влезнем в женската си енергия, ние смятам, че по-трудно излизаме, защото виждаме лекотата, с която се случват нещата, изобилието, което идва при нас. Вниманието, което получаваме. Да, вниманието, което получаваме. Да, абсолютно. И за мен си ще заложа 3 до 6 месеца. 6 е максимума, който си залагам. Аз мисля да са 3. 3, нали? Да.
къс период, в който сме съсредоточени да се наблюдаваме, докато 6 може да забравим. Лятото ще дойде. О, да, абсолютно. Разсейваме се. Да. И значи това са нашите 3 месеца. Това говорим, днеска сме 8 март. Значи ако си разделим, тук ще бъде април, май, юни. Ето до началото на лятото и така. Да я развием, така да разцъфтим. Виждам едни цветя, тук някакви ми поникват. Аз просто ще си ги отбележа така. Жълтото е много хубаво. Да. А вие за какъв период ще си го зададете, ми е интересно. Дали се движим заедно в една посока или вие искате малко по-дълъг период или по-къс период? Ако и остават време на хората, могат да си записват и да си водят нещо като дневник или записки в телефона. Отчитат ли някаква промяна? Да. Дори проследявайки състоянието си, също е вид рефлексия, което подсказва в коя насока трябва да се движим. Да. И леко ще ни калибрира. Да. Така, добре. И следващата ни стъпка, искам да се запитате, да се замислите всъщност за ролеви модели, които имате във вашия живот или известни личности, примерно, които са ви модели за женственост. Като тук могат да бъдат тези архетипи, тези дами от миналото, на които сме се вдъхновявали. Като Клеопатра, която казахме преди малко, Афродита. Сега се сещам обаче за моята учителка по английски. Всеки си има някой още от детството. Тази учителка по английски беше толкова сериозна. Аз съм безкрайно благодарна, че попаднах при нея от 5-ти клас бях. Да, 5-ти до 8 клас. Госпожа Матеева, чудесна жена. Тя беше пример за подражание. Тя изглеждаше като една английска кралица. Осанката, обличането, поведението, прическата, перфектният маникюр, който се вижда винаги. Това беше супер. Да. Исках да съм като нея. Тя се държеше много уверена. Винаги служи се там. Айде докато си говорим, ти рисувай. Това, което е в миналото. Да, в миналото, защото винаги сме имали по един такъв пример. И аз се го залагам. Аз много се възхищавах на Лейди Даяна. Да, между другото. Въпреки, че тя е в архетип момиченце. Може би за това приличаш на нея. Да. И визуално леко на нея. Тя беше принцеса. Да. Колко момичета искат да бъдат принцеси? Да, и аз исках принцеса и се възхищавах. Въпреки, че тя ако беше развила и женската си, другите архетипи, ще е още по-добре. Но има такъв един пример. Също, е място, където съм била, ето Афродита, вземам си оттам. Имаме примери в миналото. И нека да си го сложим. Защото ако често се запитаме в момента, кога се чувствахте най-женствени, може да бъде никога не се почувствах женствена. Не знам дали съм била. Да, именно. Затова си вземаме примера. Използваме това колективно знание и тези примери, които имаме в нашия живот. Дали за пътуване, обаче тук се сещам за великите български жени, които са останали в историята и с подвизи, дори с лечебните свойства, с духовните. Ето тук веднага ми изниква Ванга. 3 месеца, супер. Преподобна стойна, баба Вида, Райна княгиня, ако щем Райна княгиня. Тя е смелост, сила. Много се впечатлявах още от дете, дори участвах в един конкурс по рисуване на Людмила Живкова. Да. Това е културният министър с супер дълбоки вдъхновителски качества, ориентирана към езотерични Добре, науки. много яко. Някакси тази жена, и тя така се държеше, тя имаше тази осанка.
и изключително стилна. Стил. Даже харесва ми, не знам кой е Покерстар, благодаря за коментарите. В момента съм си подложила да рисувам върху един портрет на Леди Даяна. Няма случайности! Няма! Така, и сега, от тук нататъка, пускаме линии, с които да тръгнем да си вземем от миналото, да минем през настоящето си и да излезнем навън, нагоре, в бъдещето, в следващите 3 месеца. И така ще пусна линията, ако искате първо гледайте как ще я пусна. Ще очертаем първо това израстване и разширение на женската енергия. Аз усещам настръхване. Силна рефлексия. Хубаво е това. Да, аз тук даже не си пуснах линия, направо ще ги пусна в момента. Но искам да задам за всяка линия, ще бъдат 8 линиите ни, и ще задам за всяка линия наименование. Някой може да ги кажеш ти, ако искаш. Кои си задавам аз да си взема от миналото, от миналите архетипи, от миналите енергии, в които живеем. Те са част от нас. Ние ги имаме в нас, просто трябва да ги активираме. И едната си вземам, много обичам тази дума, си вземам сила. Добре. Силата да се справям с всичко, което дойде. И така как се разширява. Дишайте. Обичам да си доказвам, че съм силна. Да, но не искам през силата на тази да се... Задължително на това ми идва да се доказвам. Не, просто да ми се... Силата да... Аз си го усещам в моменти, в които имам нужда, тя да се проявява. Аз бих пуснала обаче креативност. Добре. За мен изключително важна е креативността, защото в различни ситуации, в които първоначално си мислим, че нямаме изход и се включи в този момент креативността, излизат велики идеи. Творчеството излиза на пръв план. Да, добре. И дори е много игрива тази линия. Да, и при мен също станаха много различни. Зарадваме. Супер. Добре, коя е следващата дума? Аз си слагам и си залагам думата, линията. Всяка линия залагаме с тази дума, с това намерение. Това са нашите намерения, изразени чрез линиите. Тук ще си сложа нежност. Нежност. Пускаме нежност. И опитвам се даже дори да се замисля за такива примери за нежност. Моето е централна. Да, моето отиде повече към креативността. Забелязвайте, те си как говорят, се движат, те си комуникират тези живи линии. Добре, коя дума ще сложиш ти? Бих сложила загадъчност. Добре, харесвам. Интересно е да си загадъчен, непредвидим. Това носи много изненади. Аз обичам това. Добре, аз тук искаме така. Следващата дума... Пресякоха ми се при мен. След още не са. И виж как тук се... Направо се заиграха. Да. Така, ти сложи загадъчност. Аз ще си сложа една дума, която много обожавам. Ето тази. Думата е харизма. Харизма, да. И това вече се вижда и от външния свят. Много хубаво качество. Ето тук тя се преплети с други. Много ми харесва. Добре. И нека не забравяме интелекта. Добре. Интелект. Нищо, че съм блондинка, нали? Защото не сме случайни. Така че... Абсолютно. Трябва и това да отразяваме. Добре, ето. 6 ли са? 6. Слагам си думата вдъхновение. Искам да продължавам да бъда това вдъхновение, както за жените, които ме следват, за дъщеря ми. И мъжете искам да вдъхновяват. Да вдъхновявам. Да бъде. Добре. Какво хубаво се получава. Давай. Да сложим... Да сложим. Магнетичност. Давай, супер, много ми харесва. Магнетичност. Как го усещаш? Магнетичност. Едно сърцебиене. Даже... много сила в ръката. Много сила. Виждам, че в дясната половина са повечето линии и то преплетени. Някакси в ляво стоят по-разни. Това за какво ти говори?
Ами, ако погледнем мъжка и женска енергия, повече сякаш и в мъжката. Да, пуска в дясната пак 2, 4, 6, 8. 8 ли ги пуснахме? 8 са, да, но да. Много ми си скощи една. Айде да си сложим женственост. Женственост. 9. Ти не го ли сложихме? Не, нежност се сложихме. Но аз искам и женственост. Добре. Айде да сложим още една. Тук сякаш има нужда. И подминаваме днескашната дата 8. Но 9. пък стигаме на Прелома. 7 плюс минус 2, 2 прави 9, така че Да. всичко е в границите. Да, Прелома. нормалното. Да. Колко хубаво се получи. И можем да си поокръглим малко. Мъничко поне. Мгм. И наблюдавайте, предполагам не сте се записали линиите, защото не сме ги записвали ние, но наблюдавайте дали и кои линии, какво се случва, какви осъзнавания ви идват там, на тези места. Първо много ми се иска така да си повзаимодействам с миналото, с тези жени, които са били преди нас, защото Те са те... оставили едно наследство, между другото, Абсолютно. генно. Да. Дори, знаеш ли, сега се замисляме за майка ми, за бабите ми, за всички тези жени, наистина, които са били преди мен. И Аз съм имала баба лечителка. Да. И това е моята прабаба. Да. И ето, без тях ние нямаше да имаме тези способности и таланти. Нямаше да имаме красотата. И да, тази красота, която имаме. Излъчването е допълва. Лекичко потъваме в процеса сега. И наблюдавайте мислите, които ви идват. Ме взе да ми става много топло. В момента. И една такава благодарност имам към майка ми. Ето, жената от която и ние сме. Благодарение на жената благодарение на която. Майките ни, исках да кажа. Така, при мен мислите вървят с няколко мисли в минута и излиза една и се получава някаква странна комбинация. Благодаря, че ме допълваш от време на време, за да разберат хората какво искам да кажа. Мисля, че тук трябва да отбележим, че имаме помощ от нашите егрегори. Основно от егрегора на рода ни. И в момента се свързваме пък и с този на творците. Да. И нека да изчистим абсолютно всички блокажи, съмнения с това окръгляне. Да си го заложим като намерение. Толкова колкото окръгляне, толкова да изчиствам. Да. Нещо, което ми дойде, просто от одеве искам да го споделя и все го забравям. Ако дамите, които ни гледат, колкото сме толкова, така, мили дами, не знам колко от вас постят и са постили, нали, това е много особена практика, но по време на поста има едно изчистване на енергията, изчистваме тялото и душата. И важно е не само тялото да изчистим чрез поста, а да изчистим и душата си. За всичко това, което искаме да ни се случи, да материализираме, за тази промяна, която настъпва с идването на пролетта и с нашето израстване. Аз се вдъхнових от Павел Пискарев, който в момента прави това предизвикателство за него си, този пост, изчистване на душата. Преди великденските пости, да. Което е много силно. Аз съм постила и истински пост.
Но сега реших, че заедно с него ще започна и това изчистване на душата преди Великден. Какъв начин? С асо. Рисуваме асо 40 дни. Супер! Много голямо предизвикателство е. Рисувала съм асо 20 дни. Промяната е много голяма за 20 дни. 40 просто не знам какво да очаквам след това, но ще е хубаво. Няма да очакваш. Да, няма да Ще очаквам. Резултати искам да видя, да. Така че, започваме в понеделник. Не всички дни ще има живи рисувания с мен. Някои дни ще бъдат кратък запис, някои дни ще има кратък запис просто с набързо разказано какво се случва, някои дни ще има рисунка. Но ще рисувам, ще бъда в едно поле, мога да определям час, в който ще се рисува или аз го правя. Защото програмата ми е много различна, е много натоварена понякога, затова няма как да бъде всеки ден на живо, но който иска, можем да ще ги споделям нещата и в общото пространство, който иска може да се включи. И да си взаимодейства. Да, си взаимодействаме, защото заедно да направим това изчистване. Ако някой наистина му откликва тази идея, може да се включи, да ме последва. Може и да не е 20 дни, може да си решите да го направите за по-кратък период. Примерно една седмица. Една седмица, в която ще изчистим тези наши блокажи. А те си идват с всяка една рисунка, с активацията, накрая с тема 2.0. Теми има за всеки ден, за всеки ден от годината. Да, абсолютно. Не ми трябва да мисля дори. Аз си мисля, може всяка една да изчисти различна тема, която я вълнува. Като цяло, същността ще бъде да се изчистим от тези блокажи, които ни спират. Получаваме едно такова сърцебиене. Добре. Много. Искам да попитам нашите дами как се чувстват. Супер, това е много интересно. Чудесно. Радвам се. А то може да бъде комбинирано и с постите, естествено. Да. Хранителните режими и това изчистване през рисунката с изхвърлянето на катарсиса. Можем и да споделим. Да, искам катарсиса да споделим и хранителни такива идеи. Разбира се. Аз бях на едноседмичен нейродетокс и мога да споделя, как се чувстваш? Че пиех зелено смути всяка сутрин с панак. Добре, защото си мисля, че вкарвам елементи, които ми липсват, но не мога да кажа, че нещо голямо се случи. Това, което е хубаво е, че все пак направих нещо по-различно за себе си. Беше си предизвикателство. Аз смутите не обичам. Какво правим тук нататък? Ти окръгли ли си? Колко са ни различни рисунките? Рисуваме заедно. Аз съм сигурна, че който рисува с нас също ще получи различна рисунка и много, много ми е интересно. Може да се сподели. Къде предлагаш да се сподели? Това е добър въпрос. Споделете в стори и ни тъгнете, или мен. Да, това е начин. Да. Помощ от Вселената получаваме. Да, подкрепа получаваме от Вселената. Сега когато вече окръглихме, леко си повзаимодействахме, забележете своите линии, своята композиция. И забележете къде има кръгове, къде има знаци, къде усещате, че има събития, практики, хора, които биха ви помогнали да усилите вашата женска енергия. Нали така? Точно така. Аз виждам едни големи фигури. А само кръгове ли да слагам? Не. Аз предлагам да бъдат различни. Защото виждам различни фигури. Първата, която виждам е кръг, но виждам и квадрати. Те могат да бъдат различни по големина.
Докато рисувам, си представям вече стъпките и действията, които ще предприема за доближаване до целта. Прекрасно. Чудесно, запиши ги. Да, запиши си ги. Кой написа? Това е Покерстар. Добре, Много се радвам. Запиши ги. Да. Документирани, изписани с ръката, вече са на документ. Да. И забележи ето, виж ги в полето ти, сред линиите, които има на листа, къде се намират. Аз тук някакъв динамичен квадрат виждам. Да. Свързваш ли го с нещо в този период от време? И то е сега... Защото аз, другото, което видях, е точно динамичен квадрат и при мен. Това е малко по-нататъка. Моя е сега. Виж, много интересно. Моя е сега. Моя динамичен квадрат. За тези от вас, които не са рисували до сега, даже леко отива, но ми харесва. Които не са рисували, не са много активни с нейрографика, рисувайте повече кръгчета. Това е формичката за хармония и за цялостност. Така. Същам движение, защото аз лично имам периоди, в които изпадам в... искам да действам, но не съм толкова активна и просто искам това да съм активна, обаче планирани активности. Знаеш ли, точно като такова чувствам. Като планирани активности, които са ето. Да? Моя квадрат тук. Точно в този период мисля, че ще приключа с първия си реферат в инструкторския курс. И това отваря новите вратички. Чакай, че тук ще ми излиза един хубав кръг, ама... Може да си завъртате листа, даже го завъртях. Какъв хубав кръг стана. Право се скефих. Аз сякаш искам да си държа рисунката така в тази позиция, за да ни приличаме на едно дърво. Дърво, което израства и не искам да му обърна по посоката. Това е много интересно. Искам да си го запазя така. Колко фигурки те сложим? Сложим 3-4, до 5 максимум. Нека да не преизпълваме листа с фигури. Виждам и малки фигурки. И аз. Значи ще бъдат в различна големина. Може да споделим алгоритъма, който рисуваме. Той е от курс специалист. Ако на някой му е интересно да научи и да се развива с нейрографика, възможностите са много и можем да ги споделим. Но първо винаги започваме с курс потребител, което е най-ценният курс. Някъде, където усещате, може да пускате още линии. Аз си добавям. И аз добавих. Да. Усещам тук, усещам в миналото като някакви корени, които ми дават изключително много. Много, че сякаш смучат. Да. Обаче маркер аз така не си взех нов и нагоре някак се избледнява, което ми дава едно такова усещане за лекота. Има ги линиите, но ми е леко. Виждаш ли как се получава? Не искам друг. Този ми харесва. Може да ги прецениш. Ако искаш да ги виждаш по-добре. Моите фигурки са ориентирани в близкото бъдеще. Това виждам аз. Лято да е. Топличко. Ето тук има ти голям кръг. Наистина да свършва. Харесваме. Добре. За новите неща. Аз така... Мира пише, аз направих житния режим и усещам голяма промяна на всички нива. Поздравления, Мира! Радвам се, че си с нас и ние ще черпим от твоята вдъхновеност и упоритост, защото това е житния режим е много сериозно. Така ли? Особено за първи път, когато се прави това изчистване, това
Всичко е по-ново. Този детокс, изчистването от токсините е болезнен. Браво. Браво! Пример за подражание. Аз даже сега се чудих и тук какво е това малкото кръгче и ще си направя някакъв хранителен детокс. А какъв мислиш да бъде той? Според твоите представи и виждания, или ще си намериш някоя програма? Защото аз обичам да слушам себе си. И аз така. И съм забелязала, че ако правя нещо на сила, задължително няма да има никакъв ефект. А напротив. Аз така, когато слушайки себе си преди 2 години, отслабнах много килограми. И мисля пак да послушам себе си, вътрешните си усещания и нужди най-вече. Така че... Това ще бъде най-правилно. Абсолютно. И съчетано с изчистването и с месо и времето в момента. Да. 3 в 1 стар. Миналата седмица си купих много спанак и си направих супа с спанак, която беше много хубава. И ето, зеленото. Да се хванем за зеленото. Да. Идва пролет. И да изчистим телата си от токсини и глупости. И така се събуждаме. И така ще активираме женската енергия, всъщност. Абсолютно. Да. Тези микроелементи, които пристигат от пресните зеленчуци, плодове, мисля, че по никакъв начин не могат да бъдат заместени с хранителните добавки, които може би приемахме зимата, а сега вече може да се ориентираме. Абсолютно. Как се чувствате, прекрасни дами? Много ми харесват осъзнаванията, които имате и които споделяте с нас. Аз искам пак да благодаря, че отделят от времето си най-ценния ресурс. Да. И да сме заедно и да правим нещо за себе си. Тази рисунка е само за нас. Това пак е от грижата за себе си, женствеността ни и така. Но аз мисля, че не съм достатъчно 4 фигури. Аз имам повече, обаче много ми харесва. Като някаква дантела си го чувствам. Да, има това движение на морски вълни, тази гъвкавост, пак е черта за женственост. А походката е много важна. Ето това е нещо, което забелязах, че се промени при мен. Не знам ти дали си забелязвал походката. Не. Няма как да забележа. Ще ти направя няколко клипчета. Добре. Да, походката също е важна. Да си ходим грациозно. С вдигната глава. Да, yes. Това кара може да се обърне. Между другото, скоро чух такова едно изказване. Това излучва една такава недостъпност. И лекота. Обаче и лекота. Лекота на енергията. Да. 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 Да, ще публикувам и пост за рисуването на сата. Ти ще рисуваш ли 40 дни? Ще рисувам, доколкото ми позволява да съчетая темите. Да. С инструкторския курс. О, да. Ти започваш голямото си предизвикателство. И вървя винаги по приоритети. Абсолютно. И заложени стъпки, програми. Ето, това ми харесва при тебе и ме вдъхновяваш. Твоите приоритети и програми и целенасоченост. Това си за тебе. Ще си го нарисуваме тук. Целенасочен. Винаги. Това е първо. След като съм си поставила цели, пътя до тях, стъпките съм ги описала. Това са по-важните неща. И ги следвам всекидневно. Без отклонение. Това се вземам от тебе и виж как ме разширява. Много се радвам. Разширяваме. Задачите са за изпълнение, не за отлагане. И това, че си върша работата в срокове, както съм свикнала
от професията, с която работя, е, че ми дава много време. И свършвайки задачките, които имам, аз имам много време за нови неща. Я ми кажи, какво ти помага да не отлагаш? Чакай сега, не, какво ти помага да си по-фокусирана и центрирана в работата си, защото признавам си, че ме виждаш колко съм на 1000 места. Да. И предполагам, че има и други дами, които са като мен. Да. Като пътеводна светлина е моята цел. Но знам, че пътя до нея е много по-интересен. И сякаш ставам, сутрин ставам, за да го и отпразнувам този момент, че днеска съм тук, че съм жива, здрава и че мога да направя една крачка, която ми доближава до моята цел. О, красиво. Това е много яко. Ще си го взема. Това ме мотивира. Виж колко различни станаха нашите готини рисунки. Да. Много се кефя. Моите фигури са абсолютно вплетени с клоните на това дърво. Само един кръг се откроява и то е точно въпросния период от инструкторския курс. Да. Много ми се иска да си пусна линии в страни. Ме пусни? Да, можем да си пуснем и сега. Може и по-късно, но сякаш сега ми се иска да се свържа и с околния свят. Ето и той, и околния свят идва да се свържи. И околният свят идва на проверка и се... Мисля, че трябва леко да ускорим скоростта ни. Добре, че... Може от този монохром да минем към цвят. Да, абсолютно. И вече всеки ще си довирисува. Ще очакваме да ни споделите споделете с всички хора това, което днеска си сътворяваме. Дори с много кратко описание. Какво ви донеси това рисуване? Абсолютно. Дори с 4 думи. С 4 думи? Да. Защо 4? Мата модерн, 4 думи. 4 думи. В квадрат ли да ги вкарам? Щастие в квадрат е. Щастие в квадрат. Ох, много ме вдъхна. Да. Да вземем цветовете. Давай да вземем цветовете. Да вкараме пролетта в рисунката. Аз искам да вкарам любовта в рисунката. През цвета ли? През цвета, да. Любовта и мъдростта. Да сме ефирни, женствени, но да имаме и тази мъдрост, вътрешно знание, които чудесно. Не си сгубваме ума по... Не знам, така го усещам. Защото понякога, примерно аз имам такава... Понякога влизам в крайности, понякога се забравям, понякога... Да. И аз лично ще си пусна потоци. Ще си рефлектираме в тези 3 месеца и ще се наблюдаваме. Да. И си вземете маркерите, вземете тези цветове, които най-много ви резонират в момента. Аз лично ще създам някакви потоци. И той даже ето тръгва отдолу. Този поток, който ще излезе и нагоре. Ето ги тези жизнени сокове, които потичат отдолу нагоре, да, и при мен е така. И така ми дават един заряд. Това зелено, нежно зелено. Младо. Ами да, е новото начало. Сега започват и първо се показва на повърхността на почвата. Вече има тези тревички, нискостеблени, кукичетата се показаха. Днес сме ги сложили до нас и те си дават тяхната нежност и красота. Усещаме аромата дори зад нас на кукичета. Обръщайте внимание на малките неща, на тези... Ето сега, както става въпрос за аромата, аромата също носи едно такова щастие и кара да се отделят да. хормони, които...
Ами, знаеш ли, забелязах, някъде го гледах, в една стая, когато влезе човек, който не е хубава енергия, той мирише кофти. Да. Или по-скоро, когато не е добър за нашата енергия, ние го усещаме кофти. Това ни подсказва. Подсказва ни хората, да. А жената... Още нещо, ако те обърне внимание. Да. А жената чисто интуитивно, пак през миризмата, усеща мъжа за нея си. Между другото. Тук съм абсолютно съгласна. Да. Виж как се дава природата. Да. Нашия образ. Добре. Аз ще пусна малко цвят и смятам, че после всеки ще си го дорисува. Свечката ни да не изгасне. Усещаш ли мъжки аромат? Не. Как не? Аз го усещам. Да, сега дойде. Да се заредим с малко мъжка енергия тук. Има представител. Виж, той ни балансира. И в момента сме две в едно. Тоест, женската... Никой от среща не знае, че тук има мъж около нас. Да. Който, освен, че ни вдъхновява, ни разсмива. И пожелавам на всички жени, които рисуват с нас, да имат по един такъв вдъхновител и подкрепа. Да. Подкрепа. Защото е много ценно. Аромата от парфюма засилва. На мене много ми влияе. Миризмите много ми влияят. Много е хубаво. Супер. Значи, правете си подаръци парфюми и не съжалявайте за похарчените пари. Това е инвестиция. Да, абсолютно. Едни водни потоци тръгнаха в моята картинка, всичко по вода ще ми върви. И пак го свързвам с морето. Дали ще идете? Естествено. Юни месец е много горемичко. Що пак да... няколко пъти. Така правя. Няколко пъти, Мария. Юни месец. Живот си здраве. Ето тук сега. Добре. Твоята огнена рисунка. Много е як. Но погледни, ти си в топлата гама, аз съм студената. Колко интересно! Да, бе. Да, затова ти ми носиш тази енергия, пък аз ти дам такава, ти връщам обратно. Yes. Благодаря за полагането. Да, ще дам още. Да сложим малко... Какво си слагам? Жълтичко. В една рисунка винаги трябва да има жълто. Да, напомням. Да, Павел Пискарев казва, че винаги има място за жълто в нашата рисунка. И ако се чудите какво да сложите като цвят, жълто. Да. На мен ми дава винаги радост. Като такава детска, искрена, неподправена. Децата са много искрени. Добре. Ето, тя идва от... И точно в този момент тръгна линейка отдолу в жълто. Той идва от детството при мен. Да, много хубаво детство си имах. За разлика от сегашните деца. Те са облъчени. Добре. Са повече пред компютри. Да, за съжаление са там. Сякаш ми се иска да пусна линиите на полето. Хайде, да. Го направим. Хайде, да. Какво се станаха? Давай, пускай. Аз съм след тебе, аз съм бърза. Аз имам техника. Аз имам вече. Ама няма маркер. Имам маркер. Сега сте голям маркер. Така. Пускаме линиите на полето.
колко са ни необходими, за да заредим тази наша рисунка, така че да имаме подкрепа в този период на наблюдение, на изследване, на... Изследване, да. Ще влезна в роля на детектив. Като бях малка, имаше едно списание детектив. Много исках да стана детектив, между другото. И явно там съм още развила едни такива качества за наблюдателност. И усещам, че искам да имам две линии като подпора. Като стълб. Този ли беше новички? И така да ме придържа през целия процес. Виждам, че минава и през този динамичния ми квадрат, което ме радва изключително много, защото ще получа допълнителна помощ. Моето обучение. Супер. Аз съм насреща, нали знаеш? Бъди се на приятел. Бъди се на приятел, винаги тук при мен работи. И жени, винаги има някой, който може да ви изслуша, може да даде съвет в случай, че искате. Да. От одеве исках и нещо друго да кажа. Понякога жените влизаме в мъжката енергия, просто защото това е от датата ни на раждане. Да, защото има жени, които родени в конкретни месеци, които са много в мъжката енергия и те трябва целенасочено да работят за активиране, подсилване на тази женска енергия. Така че ако... Не съм от тях. Нямам съмнение. Трябва да видим. Да проверим. Трябва да видим, да. Кога беше родена? Юли. Юли месец. Да, имаш го. Имаш го. Така че може да се направи един, мога да ви дам един нумерологичен анализ на някой, на който има нужда. Аз се занимавам и с нумерология, освен всичко останало. И можем да мога да ви кажа къде имате тази силна мъжка енергия и какво да направите, за да я активирате. За да активирате женската повече. Защото понякога трябва да сме целенасочени. Покер Стар рисува с зелен молив и се е щупил молива. Знак за какво? Точно това ще да питам. Отразява го като знак. Да. Обръщайте внимание на тези знаци. Да, абсолютно. Интуицията отговаря винаги по най-правилния начин. Отговорите са винаги в нас. Надявам се да се виждам. Има някакви нотификации, които получавам. Така. Предлагам да... си. Да, трябва да си окръглим навсякъде. Следващата ни стъпка е да си изберем нашата фиксация. Тоест, коя е тази фигура, на която искаме да обърнем внимание, която е важна за нас по нашата тема? Дали е практика, която ще направим във времето? Дали е някаква нова фигура, която искате да се образува в нашата рисунка? Аз сякаш искам всичко да си окръгля. Времето лети. Този маркер тотално го изписах, обаче ми харесва. И ще го използвам за штриховане, между другото. Обичам да използвам така стари маркери. Така. Сега пристъпваме към фиксацията и ще си фиксирам. Аз лично от самото начало този динамичен квадрат ми стои, обаче не. Така ми се набива, но нето този над него. Тази фигура, първата, която сложих. Сякаш ми е като едно слънце. Да, и в центъра. И в центъра да ме топли, да ми осветява пътя, по който съм поела. Да.
Ето това е моята фиксация. Направете я достатъчно. В момента си играя с тънкия маркер. Това ли същия? Да. Направете вашата фиксация достатъчно видна, достатъчно дебела линия, ярка, изпъкваща, така че да си я виждате в момента, в който хванете рисунката и отдалече. Ето това е моята фиксация. И отново си я интегрирате, окръглете. Дели. Не, ето тук. Нека тази наша фиксация бъде част от цялата рисунка. Затова си я окръгляме. На мен сега ми прилича като на един медал. О, може. Така. Може медал. Награждавам си се за свършената работа. Ага. Метал. За първи път. Ме е супер. Свързвам с мен. Добре. Аз мисля, че ще си дорисувам, ще си доокръглям после, просто защото много така във времето разтегнахме нашата среща. Беше ми супер готино. Може да си направим и стилизацията, която... Да, стилизация. После стилизирайте, довършете рисунката, добавете цветове. Може ли, искаш да си включим с лице? Да. Да. Моето изглежда като букет. Някакъв готин букет. Така, аз искам да се включа с... За мен стилизацията е като да седнеш и да си поиграеш с четките за гримиране. И така да се доизпипаш и да си дадеш това лично време за себе си. Все още изглеждам, аз изглеждам свежарка. Обикновено след снимане съм рошева. И нещо, което искам да направя още в самото начало на тази наша среща. Изненада за всички гледащи. Изненада за всички гледащи. Искам да изтегля по една карта, която ще бъде не една, една ще бъде. Една карта Таро, която ще бъде като съвет, напътствие, насока в този месец, женския месец. Аз преди време теглях всеки месец. Леко ми избяга тази практика, но в момента ще... няма да правя друго. Да. В момента ще изтегля по една карта за всички вас, които гледате заедно с нас, които сте част от нашето поле като благодарност за това, че споделихме тази прекрасна вечер, че се забавлявате заедно с нас по един различен начин и съвет от картите за този месец. На какво да обърнете внимание, какво да си дадете, какво е важно да чуете в този момент за всички, които рисуват с нас. Като едно допълнение. Вече. Така. И картата, която излиза. О, прекрасна карта! Ето ги цветовете. Ето ги цветовете. Ето това е картата, която е за всички дами. Дагична, магична, заедно с споделеност. Абсолютно споделеност. И детската енергия там. О, това е супер, това е доказателство за всичко това, което говорихме. Да, ще споделя. Това е десятка купи и това е бъдете изпълнени с любов, хармония, радост. Радвайте се като децата на тези моменти, на моментите с близките хора. А тук има две приятелки. Да. И по-детски се забавлявайте. По-детски се забавлявайте, ще видите как и сърцата ви ще бъдат изпълнени, и живота ви ще бъде прекрасен. Просто искам да прочета и утвърждението, което е тук преди да затворим. И ми е интересно как се чувствате след това рисуване днес. Как искаш ли като бонус да й дадем някоя афирмация? Да, искам. Забравя ги, аз толкова много неща. Времето минава толкова бързо. Особено с рисуване. Да, дали да го споделим? Да. Добре, ще споделим в описанието на това видео. Може да го... Аз искам да го направя като красив файл, може да им го изпратим. Ще ви изпратим утвърждения,
които може да си пишете всеки ден, които може да си ги рисувате като кръгчета. Или да си ги прочитате. Да. Пак е нещо. Аз живея в състояние на единство, като внасям хармония и любов в моите взаимоотношения. О, чудесно. Това е като завършек на нашата вечер. Прекрасно. И днес не благодаря ви, че бяхме заедно. Скажи да кажеш благодаря. Жени, бъдете жени. Абсолютно. Благодаря ви. Днес беше прекрасно. Не ми се затваря. Споделете ми как се чувствате. 2 думи преди да приключим. И празнувайте. Благодаря ви. Наистина, стана 7 часа. Ние колко часа почнахме? 5-2 часа. Как минава времето? Прекрасно, заредена, вдъхновена. Благодаря. Супер. Добре. Аз тръгвам. Радвам се. Това е общото поле. Ни даде на нас цялото това усещане. Благодаря ви. Бъдете в това състояние на единство. Ето, чакай. Между нас. Единство, хармония, любов. Напълнете чашите си с любов преди всичко. А може и с едно шампанско. А може да пиете и вино след това. Да, и шампанско. Да. Ние сигурно ще го отпразнуваме с шампанско, предлагам. Да. Добре. Все пак е първи път. Да открием така. Тъй като ние сме нейрографи. А нейрографите създават живота, който искат и на нас. Никакви ретроградни планети не ни влияят. И не ни попречиха. Не. Въпреки всички сривове. Добре, вдъхновена съм, пише Мира. Благодаря. Благодаря ви, прекрасни дами, за това, че отделихте 2 часа от своето време и бяхте с нас. Надявам се да сме витали много вдъхновение, творчество, идеи, да сте се заредили с женска енергия и да се видим и на живо, може би. Ох, да. Чудесно ще е. Добре. Празнувайте живота. Празнувайте. Всеки ден. Прекрасно. До скоро. До скоро.